Здравейте и добър ден! Днес от името на нашия клиент ще представя уебсайта Dilius. Казвам се Петко Пенчев от Existo ООД. Когато стартирахме работата по този уебсайт, нашия клиент дойде след няколко опита да създаде интернет магазин. Няколко специфични неща, които бих искал да разкажа за клиента. Dilius сам по себе си е българска търговска марка и производител на продукти, които са свързани с домашния текстил. Това са спално бюро, завивки, възглавници и най-различни други продукти, които отново в... Само една секунда. Може би е по-добре да взема микрофона и мишката в мен. Интересното при този интернет магазин е всъщност, че той е акцентиран към млади, динамични хора, които активно търсят нови и свежи продукти за техния дом, за да създадат допълнително уют и разнообразие, разбира се. Нашата задача в този проект беше да изградим цялостното визуално представяне, да създадем марка, да създадем лого на марката и същевременно да подпомогнем клиента чрез нашите идеи и консултации как да маркетира продуктите си онлайн. Друго интересно за самия производител, освен разнообразието на продукти, е нещо, което ние много рядко се замислиме в ежедневието си. Това са именно авторските права върху отделните десени. Този производител, представен чрез неговия уебсайт Dilius, разполага с авторски права върху всички десени, които произвежда. Това е български производител, който работи съвместно с да ги наречем европейски дизайн студия, които му предоставят правото да използва тяхни десени в платовете, които те произвеждат и оттам произвеждат и самите продукти. Самият уебсайт е устроен по относително лесен и достъпен начин за целевата аудитория, която именно са млади хора. Избора на съответния продукт става чрез ляво поставен списък от категории. Избора на конкретен продукт позволява неговото разглеждане в детайли и при избор на или при заявяване на желание за покупка клиента може да избере от различни артикули. Тук конкретно не избрах продукт, който има артикули, но нека да се опитам отново да намеря продукт, който е с артикули. Тоест, ако искаме да изберем от различен десен или бихме желали да изберем продукт, който да е от специфичен размер, това е достъпно и ни позволява на практика да направим конкретен избор върху продукта, който сме харесали, като закупим конкретен артикул. Самата покупка е интуитивна, нека да кажем почти наложена, има за цел да фокусира и акцентира вниманието на потребителя върху самия акт, свързан с придвижване на покупката или продължаване на пазаруването напред. Съответно, избрах да продължа пазаруването. Оттам нататък самото приключване на покупката е организирано отново по лесен и достъпен начин, като са достъпни и различни варианти за реализация на самото приключване на покупката и нейната доставка. Dilius като марка се развива в относително дълъг период на пазара, но самия избор да премине към реализация на продукцията си онлайн, всъщност представи пред тях и някои нови алтернативи, които до момента те не са могли да реализират в ежедневната си бизнес практика, насочена към предлагане на продуктите си. И ние, честно казано, бяхме изключително доволни от възможността да работим по този проект. Не само поради факта, че той представя български производител с малко или повече уникално присъствие на пазара, благодарение на не само на продуктите, които са изключително масови, но и начина, по който са организирани често търговските и авторски права на продуктите и десените, използвани в тях. Това е накратко. Ще се радвам да отговаря на вашите въпроси, ако има такива. Да?
За съжаление, конкретно бихме могли да научим, но не съм се поинтересувал в конкретен диапазон. Доколкото знам, клиента, както споделих по време на краткото представяне, има много добра нагласа и е, меко казано, приятно изненадан от постигнатите резултати, въпреки че сайта съществува, бих казал, относително кратко време. Мисля, че началото на годината беше стартиран. Но темата е доста актуална, предвид и големите супермаркети, които, не супермаркети, а големите вериги, които все по-активно реализират продукти в тази насока. В случая става въпрос за български производител, преди всичко. Не, Magento. Радвам се, че прилича на Magento, който ние лично от... Да, ние използваме доста наши решения, да ни кажа абсолютно и напълно само наши решения за случая. Може би това възможността да изберете артикул ви подведе. Това е нормално, все пак има някакви очаквания в конкретна насока, която... Да. Клиентът поддържа изцяло продуктовата база и наличност чрез лесен трансфер от тяхната търговска система също. Но това е нещо, което е къстъм разработено за конкретния клиент и е приложено за него. Други въпроси има ли? Благодаря ви много отново за вниманието.